Има един репортаж за Change Bureau, където по най-наглия начин мамят гражданите. След нашия сигнал от първо РПО на столицата се заеха с изясняване на случая. Измамата беше очевидна. Оставаше съответните контролни органи да си свършат работата. А дали и как я свършиха, ще оставим на приятел Мавриков да ви покаже. Мавриков! Сега ще ви покажем и типична измама. Обади се наш зрител, който разтреперен сподели, че в едно Change бюро, какво? Измамили го, какво друго? Влизам вътре в бюрото, където момичето ми казва: дайте си паспорт. Междувременно, преди да съм си дал паспорта, ми чуква касова бележка за парите, които аз искам да сменя. Но какво се получава? Аз получавам касовата бележка и чак тогава виждам, че курсът е съвсем различен. Не 1,95, а 1,59. Аз започвам да подписвам, тъй като това за мен е абсолютна измама. И виждам курса. И казвам: не, съжалявам много. Аз не искам да подпиша това нещо, защото този курс не ме устройва. Ще развалите ли сделка? Да някой да тръгна да влиза, аз искам да разговарям с касиерката, нямам работа. Вижте таблото. Курс продава. Би било редно да от тази страна да пише и курс купува, но то може би е написано от друга страна. Да видим. За съжаление обаче и тук само курс продава. Главен инспектор Пашов, какво се случва на Евлоги Георгиев номер 80? Това Change бюро продължава да работи, да подвежда хората. Мисля, взети ли са някакви мерки? Това, което ние сме направили като полиция, това, което ни влиза в задълженията и възможностите, е да извършваме проверка във връзка с тези сигнали и материалите ги изпращаме в прокуратурата. Комбинирали сме, в смисъл такъв, обединили сме първоначално 9 жалби, които са постъпили, да кажем, в рамките на 2 месеца. И с една обобщена докладна записка материалите са предадени в прокуратурата, като е образувано досъдебно производство, което е на производство при нас. В последствие постъпиха още жалби пак от измамени граждани. Значи сте на мнение, че дейността на това Change бюро не е много прозрачна. Те спазват наредба номер 4 на Министерството на финансите за дейността, но не спазват по някакъв начин, който е така добре подреден за тях. В смисъл такъв, таблото е изложено зад гърба на клиентите, които обменят валута в бюрото. Отвънка има само един курс обявен, който е атрактивен курс и просто като реклама и като магнит, така да се каже, привлича хората, тъй като те виждат по-изгоден за тях курс на обмяна и съответно по-изгодни условия. Наше поставено лице отиде в обменното бюро. Вижте какво се случи. 30 евро да ми обмените в левове. Да се подпишам. Седем и 20. Сигурно е много сериозен телефонен разговор, така касиерката прекъсна възраженията ни. Колко е курса? 1,59. Никъде не беше написано отвън, че 1,59. Ами, ако може да ми върнете парите, защото това се измама за мен. Вие сте дължна да предупредите все пак. Защото много добре знаете, че това не е нормално такъв курс да има. Като навсякъде 1,95. Навсякъде. Доста е голяма разликата, ако може да ми върнете парите, защото няма да ми ги върнете. Това създава доста голяма заблуда обаче за хората. И не може да връщате пари, така ли? Добре. Ами да, бюрото продължава да се работи по обичайната измамна процедура. Въпреки нашия протест, сделката, от която загубихме 10 лева, не беше развалена. Какви действия трябва да бъдат извършени законодателно, за да спре тази прочна практика, хората да се опарат, да са ощетени постоянно от такива Change бюра, които ги подвеждат с курса на валутата? Аз мога да ви кажа какво конкретно друго сме направили пак във връзка с дейността на това Change бюро. Значи изготвили сме едно сигнално писмо до
Министерството, до НАП и Агенцията за финансово разузнаване, с което фактически ги сигнализираме за дейността на бюрото, схемата на начина на действие, по който те работят, и въз основа на това е издаден акт, с който е отнет лиценза на фирмата, който между другото се обжалва от ръководството на фирмата, е в процедура съдебна. Кой има право да отнема лиценза на такива недоброжелателни чендж бюра, които злоупотребяват с гражданите? И в нашия случай акта, с който е отнет лиценза, е от Агенцията за финансово разузнаване и Националната агенция по приходите. Браво! Браво на първо реп и учи се свършиха работата. Така. Ей, Василев, доживяхме. Значи, дайте поздравя. Доживяхме да видим първото отнемане на лиценз на Чендж бюро за измама в България. Харлия да е! Честито на всички!